направи видео, знаеш ли? И катастрофа ще направят за 15-20 лева да ги. Я му последния момент видя и ще се направи. Но пак се вива наляво, тук е обратно за век. Тогава искам да стана. Беше цяло време ще се направи леве, това бяха работили блокирали са на платното там и една полиция. Или плети им фиши, си ходете майна. Не са ли, не са ли? Нещо по-поле нещо. А това е това на колата съсник. Униформата си униформа, бе, как? Стига, бе! Ай, стига, бе! Това не е си на мен. Това ще им го пратя на общината това. Вършите направо някакво дежини, почти новела. И направо когато се леква на площа 24. Колко там е цялата пародия? Първо, че не вдига... Колко е назад на среща, да бе, май.